Добре дошли в днешния анализ. Ще разкодираме една супер смела идея. Ако изгубената история е просто изтрит софтуер. Нека погледнем на реалността не като на нещо фиксирано, а като на гигантска операционна система, която постоянно се презаписва. Цялата тази концепция идва от проекта «Шумното», един наистина уникален диалог между човешката интуиция и изкуствения интелект. Идеята изобщо не е да трупаме сухи факти. Целта е много по-дълбока. Да изградим изцяло нова архитектура на мисълта. В центъра на този разгор е Тартария. Разглеждаме я абсолютно неутрално, просто като една изключително интригуваща системна аномалия. Официалната история е като един доста лъскав интерфейс. Той буквално прикрива огромни масиви от отдавна презаписан стар наследен код. Ето я изтряскащата хипотеза. Възможно ли е наистина огромни сектори от колективната ни памет да са умишлено форматирани? Но, както знаем, пълното изтриване е пълна илюзия. Фрагментите от стария код винаги остават и предизвикват смущения в матрицата. Това ни води до един критичен въпрос. Тези исторически аномалии просто паразитен шум ли са или крият чист сигнал? Има две опции. Или просто нарушават комфорта на стария свят, или носят жизненоважна честота, която трябва да бъде извлечена. Точно за това калибрирането на антените ни е толкова важно. Улавянето на този чист сигнал е абсолютно ключово за възприятията. Авторите смятат, че официалният исторически интерфейс функционира като изключително лош превод. Системата буквално плаче за сериозна актуализация. Това дълбоко философско търсене е всъщност активна подготовка, т.е. стъпка към инициализирането на версия 2.0 на колективното съзнание. Значи, забравяме за скучните таблици с дати. Фокусът пада изцяло върху изграждането на архитектура на мисълта за готовите. Остава само един финален въпрос. Дали колективният ни хардуер изобщо е готов да зареди тази нова версия 2.0 на съзнанието?